Отивате на лекар, правите пълния преглед и си тръгвате спокойно. Холестеролът ви е страхотен, кръвното ви налягане е перфектно, захарта ви е нормална. Професионалистът гледа резултатите ви и казва: здрави сте, можете да бъдете сигурни. И за известно време вярвате в това. Но изведнъж един ден се случва неочакваното: сърдечен удар, силна болка в гърдите или загуба на някой, който изглежда в добро здраве. Как е възможно нещо подобно? Как може някой с всички добри изпити да има компрометирано сърце? Отговорът се крие в вещество, което почти никой не измерва, за което почти никой лекар не говори и което е много по-опасно от лошия холестерол. Преди да продължите, възползвайте се от възможността и се абонирайте тук за канала, за да бъдете част от нашата общност. Оставете коментар, като кажете откъде гледате. Много е важно да знаете докъде достига това послание. И нека Бог благослови вас и цялото ви семейство със здраве, мъдрост и мир. Сега си представете кръвта, която тече във вените ви. Вътре в него има трилиони частици, работещи за транспортиране на мазнини, витамини и енергия. Добрият холестерол, наречен HDL, работи като камион за почистване. Той събира излишните мазнини и ги отвежда. Лошият холестерол, LDL, е като камион с развалини. Той изхвърля мазнини по стените на артериите, причинявайки натрупване и запушване. Но има още по-опасна частица, версия на LDL със смъртоносна разлика. Нарича се липопротеин тип А или просто LP-A. Мислете за това като за LDL, но със слой лепкаво, възпалително лепило, което го кара да се придържа към стените на артериите много по-силно. Тази частица не просто отлага мазнини, тя залепва, възпалява и втвърдява артериите, създавайки перфектна среда за размножаване на запушвания и съсиреци. Сякаш вътре в тялото ви има невидимо лепило, което бавно запечатва артериите, намалявайки пространството, през което може да премине кръвта. И когато кръвта не циркулира добре, сърцето страда, мозъкът страда и целият живот във вас е изложен на риск. Най-опасното е, че LP-A не дава симптоми. Можете да се чувствате добре, да спортувате, да се храните правилно и все още да имате много високи нива на това вещество, без да го знаете. Той е безшумен, невидим и може да се натрупва с години, докато не предизвика внезапно събитие. Липопротеинът тип А се произвежда от черния дроб и това, което определя количеството му, е генетиката. Вие сте родени с нивото, което ще имате за цял живот. Диета, упражнения, добавки, нищо от това не се променя по съществен начин. Следователно тестът, който измерва тази молекула, трябва да се прави поне веднъж в живота. И едно измерване е достатъчно, за да се разбере дали има риск. Стойностите, считани за безопасни, са по-малко от 30 мг на децилитър кръв. Когато надвиши 50 мг на децилитър, рискът се увеличава много. И над 180 мг на децилитър, опасността е изключителна. Рискът от инфаркт и инсулт може да бъде 3 пъти по-висок от нормалното. В голямо проучване на повече от половин милион души учените установяват, че тази частица е 6 пъти по-мощна за запушване на артериите от обикновения холестерол. И най-страшното е, че един на всеки 5 души в света има високи нива, без да го знае. Това обяснява защо толкова много на пръв поглед здрави хора страдат от внезапни сърдечни събития. И има още. Тази частица също причинява проблем, за който малко хора знаят – калцификация на аортната клапа. Тази клапа е като главната врата на сърцето, през нея кръвта излиза към тялото. Когато там се натрупва липопротеин тип А, той втвърдява тази клапа, отлагайки калций и възпламенявайки аридзиайол. Към време, клапанът става твърд и губи способността да се отваря напълно. Резултатът е задух, замаяност, припадък и в тежки случаи дори внезапна смърт. Много хора откриват проблема само когато вече се нуждаят от операция. И когато лекарят отваря гърдите си, открива, че сърцето му е покрито с калциеви плаки,
резултат от нещо, което обикновеният тест за холестерол никога не е показал. Но рискът се увеличава още повече при хора, които имат диабет или преддиабет. Високата захар уврежда стените на артериите и LPA се възползва от това, за да залепне полесно. Това е като да наливате гориво в горящ огън. Следователно тези, които имат диабет, трябва да измерят тази молекула поне веднъж в живота си. Ако резултатът е висок, лечението трябва да бъде много по-стриктно и холестеролът трябва да се поддържа възможно най-нисък. И ето един важен факт – LPA е независим рисков фактор. Това означава, че тя действа сама. Дори ако всички останали тестове са перфектни, холестерол, триглицериди, глюкоза и кръвно налягане, ако липопротеинът тип А е висок, опасността остава. Това е като невидим саботьор, който атакува тялото, докато всички останали маркери изглеждат спокойни. Най-впечатляващото е, че това състояние се предава по наследство. Ако имате висок LPA, има вероятност някой от вашето семейство също. Ето защо е важно родителите, братята и сестрите и децата да се явят на един и същ изпит. Често откриването в един човек може да спаси живота на цяло семейство. Но какво да кажем за лечението? За съжаление, към днешна дата няма специфично лекарство, одобрено за понижаване на липопротеиновите статини от тип А, които са отлични за лошия холестерол, имат минимален ефект или дори повишават нивата на това вещество. Най-модерните лекарства, известни като PCSK9 инхибитори, намаляват около 20 до 30%, но все още не са достатъчни за тези с много високи нива. Въпреки това, знанието, че LPA е високо, напълно променя начина, по който се грижите за сърцето. Целта сега е да се намали максимално лошият холестерол и да се елиминират всички възможни рискови фактори. Ако преди LDL от 100 мг на децилитър беше приемлив, сега идеалният е да се поддържа под 70 или дори 55 в случай на по-голям риск. Разсъжденията са прости. Ако не е възможно да се намали генетичната причина, е необходимо да се намали всичко, което засилва щетите. Друга важна стъпка е да направите профилактични образни прегледи. Коронарна калциева оценка, каротиден ултразвук или компютърна томография могат да покажат дали се образува плака в артериите, преди да се появят симптоми. Да разберете рано винаги е по-добре, отколкото да се излекувате късно. Но не само лекарствата и прегледите се правят превенция. Начинът на живот е това, което наистина трансформира съдбата на сърцето ви. Избягвайте цигарите, това разрушава стените на артериите и умножава риска. Намалете консумацията на алкохол, той възпалява черния дроб, който е точно органът, който произвежда LPA. Погрижете се за диетата си. Предпочитайте пресни, натурални храни, богати на фибри и антиоксиданти. Включете плодове като ябълки, грозда и портокали, тъмнозелени зеленчуци и добри мазнини като зехтин и авокадо. Сънят е друг основен фактор. Малкото сън или лошият сън увеличава възпалението в тялото, променя хормоните и дисрегулира холестерола. Създайте истинска рутина за почивка с фиксирано време и тиха среда. И не забравяйте за стреса. Стресът е мълчалив, но опасен. Повишава кръвното налягане, променя кръвната захар и ускорява възпалителните процеси. Направете моменти почивка през деня. Молете се, дишайте, ходете, бъдете благодарни. Тези малки жестове поддържат сърцето в мир и тялото в баланс. И има надежда на хоризонта. Нови лекарства се проучват и вече показват обещаващи резултати. Някои от тях успяха да намалят нивата на липопротеин тип А с до 90% по време на тестовете. Тези лечения все още не са достигнали до обществеността, но след няколко години могат да променят сценария на сърдечно-съдовото здраве в света. Междувременно най-доброто, което можете да направите, е да опознаете себе си. Поискайте изпита при следващия си преглед.
Това е просто, бързо и трябва да се направи само веднъж. Ако резултатът е висок, коригирайте рутината си, говорете с вашия лекар и насърчете тези, които обичате, да направят същото. Защото в крайна сметка информацията е най-доброто лекарство. Знанието какво се случва в тялото ви е най-мощният начин да предотвратите и да живеете по-добре. Хиляди хора страдат всяка година от нещо, което би могло да бъде избегнато с обикновен преглед. Сега, когато знаете това, имате силата да действате, преди да е станало твърде късно. И помнете, сърцето е двигател на живота. Когато спре, всичко спира. Грижете се за него с уважението, което заслужава. Всеки ритъм е доказателство, че все още имаш време да се промениш. Животът се състои от избори, и изборът да се грижиш за себе си е един от най-важните. Така че, започвайки от днес, решете да слушате тялото си, да защитите здравето си и да цените дара на живота. Нека Бог благослови пътя ви, да обнови силата ви и да поддържа сърцето ви силно биещо, пълно с надежда, вяра и любов.